ръст на пенсиите и промяна в размера на майчинството през следващата година. Какви промени се обсъждат в проекто бюджета за 2024? Добър вечер, това са BTV новините, аз съм Лиляна Боянова. Добър вечер, от мен, аз съм Иван Георгиев, следват акцентите от днешния 2 ноември. Ще оцелеят ли след изборите сглобката на властта и правителството? За мен сглобката в момента не съществува. Вие виждате, че господин Борисов често обича да се шегува. Утре очакваме нови порции шеги. Тревожните телефонни съобщения за опасност изплашили вчера хиляди хора, били резултат от човешка грешка. Реално погледнато, колегата е натиснал бутона, който е за реални клетки в мобилната мрежа на мобилния оператор. Здравното министерство спря износа на инсулин след отворено писмо на пациенти и политически ултиматум. Нов клип на Beatles и Lennon с непознати кадри на легендарната британска група и с помощта на изкуствен интелект. Пореден трус в коалицията само 3 дни преди втория тур на местните избори. Лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов обяви, че сглобката вече не съществува. Вероятно се шегува, отговориха от Продължаваме промяната, Демократична България. Подробностите за напрежението във властта сега от Десислава Ризова. Деси, здравей! Как се стигна до тук? Добър вечер. Всъщност напрежението наистина започна от изказване на лидера на ГЕРБ Бойко Борисов, който в Ловеч обяви, цитирам, че за него сглобката не съществува, а причините отново цитирам, защото партньорите му мърсуват с други партии и говорят срещу партия ГЕРБ. Последва и отговора на Продължаваме промяната и Демократична България, които отговориха, че вероятно Бойко Борисов се шегува и това е предизборно оговорено. От своя страна обаче те също поставиха условия за съществуването на некоалицията и сглобката и това е реформата в службите да се случи веднага. Хронологията обаче и как за 5 дни от първият тур на изборите се промени позицията на лидера на ГЕРБ Бойко Борисов, вижте. В деня на вота сглобката изглеждаше добре в очите на Борисов. На въпросите има ли нови избори, каза. Това би било най-голямата глупост. За 2 дни и след един изборен ден нещата ескалираха. От следващата седмица някак си трябва да убедиме хората, че сме добри взаим. Дори и за мен това е трудно да си го представя как ще стане. За да се стигне до днешния ден, в който Борисов атакува от Ловеч, че партньорите му, цитирам, мърсуват с други партии и коалиции и не вижда смисъл да се среща повече с тях. Да си мерят приказките ми е... Ще мине неделя, ние тогава ще решаваме. За мен е сглобката в момента не съществува. Ако ГЕРБ групата, може би в сряда ще направя едно национално съвещание за 2-3 дена и там ще преценяваме изобщо имаме ли нужда с хора, които плашат собствените си министри и така нататък да бъдем и да носиме заедно отговорност. Отговорът на Продължаваме промяната Демократична България. Борисов се шегува, а егото му е засегнато от загубата в София. Аз чувам напоследък, че Бойко Борисов се шегува с изборния процес, което ми е много странно. Около 7-8 пъти са намаляли гласовете на ГЕРБ в София от миналите парламентарни избори. Давате ли си сметка какъв удар е това? Но правителство трябва да има. При това редовно, а не служебно, смята да Продължаваме промяната Демократична България. Интерес на държавата би трябвало да има редовно правителство. Дали не се налагат определени промени, включително състава на правителството, в неговите действия в бъдеще, това ще обсъдим след изборите в спокойна обстановка. И условието. Ако не се направи реформа в службите, службите, които с тяхното активно мероприятие успяха да откраднат вота на над 400 000 българи, наистина ще е трудно да се продължи напред. Вярвам, че това са предизборни страсти. В позиция до медиите са председателят на парламентарната група на ДПС Делян Пеевски призова партньорите във властта към политическа зрялост. А от Възраждане обявиха, че отдавна смятат правителството за нежизнеспособно и вредно и допълниха, че вече и ГЕРБ смятат като тях. И така, какво следва от тук нататък? Сряда е първия пленарен ден и работен за Народното събрание. От думите на Бойко Борисов днес не става ясно какво ще е поведението на неговата парламентарна група в пленарната зала. Също тогава, следващата седмица, вероятно се очаква и това национално съвещание, за което говори Бойко Борисов, в което пък, може би, партията
партия ГЕРБ ще изрази отношението си към сглобката и не коалицията. Десислава Борисова за турбуленциите между партньорите във властта. Предстои да разберем, ще се повиши ли напрежението след втория тур на изборите. До балотажите по места остават 2 дни. И днес нови детайли и сигнали за изборни нарушения и за нанесен побой върху член на секционна избирателна комисия. Случаят е от Видинския квартал Нов път. В изборния ден, 72-а секция в квартал Нов път, едни и същи хора гласуват по няколко пъти, влизат по повече от един, членове на комисията поставят печати върху предварителни подготвени бюлетини. Това снима с телефона си Кольо Петров, който е в състава на комисията. Опитва да спре ставащото. Опитах се, обаче те ме заплашиха, казаха да се затворим очите и да си мълчим. След преброяването на бюлетините в изборното помещение нахлуват 5 мъже и се нахвърлят върху него с юмруци. Никой не се намесва. Никой. Близо 2 минути никой. Абсолютно никой. Ни органите на реда, ни вътре в секцията. Просто 2 минути 5-мата ме налагаха и то здраво ме налагаха. Сигнал до медиите и Общинската избирателна комисия, а после и до полицията подава Милен Милчев. Самите членове на СИК се вижда в самите клипове как гласуват, пускат бюлетини в изборната урна. Вижда се как хората, които излизат от помещението за гласуване и носейки с тестес бюлетини в ръцете си и ги пускат в изборната урна. Изобщо тотално мазало. Тотално мазало. По думите на потърпевшия, нападателите влизат в изборното помещение, след като лично председателят на СИК им отключва. Сега е много притеснен за семейството си. Спрех и детето да отива и на училище и спрех и жена ми да излиза, защото се притеснявам се. Пак тия са опасни хора и аз ги познавам. Председателят и секретарят на комисията отказаха коментар пред камерата ни. По случая с полицейска мярка са задържани 3 души, съобщиха от полицията. Прокуратурата работи по преписки за нанасене на телесна повреда и за изборни нарушения. И ще даде подробности утре. За BTV новините от Видин, Рени Христова. Парадоксално или не, въпреки шокиращите записи с подправяне на бюлетини и манипулиране на вота за общински съветници в 2 изборни секции в Северозапада, искания за касиране на вота там няма. На този фон днес се разбра и за други изборни нарушения. Гергана Венкова по темата сега. Добър вечер, Гери. Добър вечер. Действително, през последните дни след вота в неделя станахме свидетели на много кадри с дописване на бюлетини, например за Баче Цено, Мартин и Боби, знаете случая в Малорад, или за подправяне на вота в Габровница и въобще съмнително присъствие в секциите. Преди малко стана ясно, че съдът в Бяла Слатина е оставил за постоянно в ареста 2 членове на секционната комисия в Малорад, която ви показахме многократно през последните дни. И на фона на всичко това, няма постъпило искане за касиране на вота по тези места. Това показва проверка на BTV. Жалба няма нито в Общинската комисия, нито в административните съдилища в Монтана и в Враца. Искане за касиране дойде, но от граждани в Роман. Това обаче е невъзможно да се случи, защото по закон касиране може да се поиска само от кандидати или формации, които са имали кандидати на изборите. Но цялата информация събрахме с колегите Маргарита Стефанова и Рени Христова. Вече ви показахме как се дописват преференции за кандидати от различни политически формации. Пусме си наши момчета, ще те ли да помогнем на Марти, на някой, на Баче Цено? Аз искам преференции. Добре. Само да ви кажа, че тук това се чува. И в двете секции присъстват кандидати. А днес стана ясно, че изборният протокол в Габровница не е бил попълнен от когото трябва, а от вече избрания кмет. Членовете твърдят, че не е попълнил протокола, секретара го попълни кандидат кмета Рангел Иванов. Кой попълни протокола? Рангел. Другия кандидат мет. Изборният кодекс разрешава присъствие на кандидати при преброяването на бюлетините. Отделен въпрос е дали те могат да влияят върху членовете на секционната комисия. Категорично не могат. Въпреки записите, избирателните комисии все пак трябва да излязат с решение. Почувствахме се погнусени. Първоначално в шок, честно казвам. И сега видяхме човешката флашка. Решението на избирателните комисии вече може да бъде обжалвано. Иск за касиране на вота обаче могат да подадат само кандидати или формации, издигнали кандидати. Нарушение е
защото се добавя допълнително преференция. Но това не променя крайния резултат, така че има разминаване в преференциите, но няма разминаване в броя действителни гласове. Проверка на BTV показа, че жалби за касиране няма подадени нито в административния съд във Враца, нито в този в Монтана. Искаме касиране! Искаме касиране! В Роман обаче граждани поискаха касиране на вота за кмет заради съмнения за нарушения и изборна търговия. За вас това законно ли е при 140 човека, които по постоянен адрес, да дойдат да гласуват още 113 с настоящ адрес? Едва ли някъде има опонентите да приемат избрания кмет, но е факт и то на първи тур. Резултатите говорят, което говорят, че аз съм записал 500 човека, не е истина. В Роман се заканват, че ще продължат с протестите. И още една новина от последните минути. Машините получиха удостоверение за съответствие за балотажите в неделя. От Министерство на електронното управление съобщават, цитирам, екипите са работили в интензивен режим, за да завършат процедурата и да осигурят протичане на честни и демократични избори. Докладът вече е изпратен в Централната избирателна комисия. А знаете, една от всичките причини Централната избирателна комисия да отмени машините миналия петък беше именно забавянето на този процес, че той не е завършил. Гергана Венкова с важна информация за изборните нарушения и втория тур на вот. И още на изборна тема, планираният телевизионен дебат между кандидатите за кмет на София в ефира на BTV БНТ няма да се проведе днес, поради липса на потвърждение от Васил Терезиев от Обединени за София. Още в неделя двете национални телевизии изразиха готовност да реализират първия по рода си съвместен телевизионен дебат за местни избори, но този проект няма как да бъде реализиран при интерес на само един от претендентите. Останалите теми в емисията – ръст на пенсиите с около 10% през юли следващата година. Това предвижда проектът за бюджет за 2024-та, съобщи за BTV президентът на синдикат Подкрепа Димитър Манолов след среща в Министерския съвет. Промени се обмислят и в размера на майчинството за втората година на детето, а именно то да е равно на минималната работна заплата. Размерът на заплатата за до година беше увеличен и от януари тя ще е 933 лева. Все още не е ясно дали ще има коледни добавки за пенсионерите за тази година. Че пенсиите ще бъдат увеличавани с златното швейцарско правило, както се случва и до сега. Какъв е процентът изчислен за до година? Казани се така в движение, че се очаква да бъде около 10%. За майчинството за втората година също стана дума, че по-скоро там се очаква да предложат размер, който да бъде равен на брутната минимална работна заплата. Сега към тема предизвикала напрежение у много хора. Човешка грешка е причина за съобщението за опасност, което беше изпратено до хиляди българи по телефона. Това обяви в предаването тази сутрин директорът на пожарната Александър Джартов. Пред BTV говори собственикът на фирмата, изградила и тествала системата за ранно оповестяване. Какво е обяснението му за случилото се? Въпрос към Ивелина Драгнева. Добър вечер. Добър вечер. Малко преди 19 часа вчера хиляди българи получиха съобщения на мобилните си телефони, придружени с силен звук, подобен на аларма. Става дума за системата за ранно оповестяване при бедствия и аварии, която вече е изградена, готова е, но все още се тества. Пред BTV собственикът на фирмата, която всъщност е отговорна за изпращането на съобщенията, заяви, че се касае за човешка грешка, че техен служител всъщност е бил уморен и е сбъркал бутона, който е трябвало да натисне. А от МВР заявиха, че все пак ще проверят дали не се касае за някаква умишлена ситуация, която е предизвикана от фирмата. 5 минути преди 19 часа в сряда хиляди абонати на един от мобилните оператори получават съобщението. Или с надпис от президента, или с надпис тест-тест. Харесва ми идеята, обаче синът ми звънна, разплакан и супер изплашен. И все още е. Коментарът му беше: помислих, че започна война. Колите на Кръгово започнаха да отбиват. По чудо не се ударихме. С дете съм в колата, което трескаво пита какво става. Поне се извинете.
от мобилния оператор реагираха след минути. По време на тестове за автоматично изпращане на съобщения от системата BG Alert към Министерството на вътрешните работи, която се внедрява в момента, системен интегратор е изпратил тестово съобщение към абонатите на Viva.com, за което ние не бяхме уведомени. Извиняваме се за причиненото неудобство. Грешката, която беше допусната, е с последици и ние държим да знаем защо се е стигнал до там. Всички версии ще бъдат изследвани, защото един огромен труд, който е свършен през последните няколко години, за да имаме такава съвременна система, на практика се омаловажава и се обезценява след една такава на пръв поглед дребна грешка, която всъщност изобщо не е дребна. Пред BTV собственикът на фирмата, отговорна за изпращането на съобщенията, заяви, че се касае за човешка грешка. Реално погледнато, колегата е натиснал бутона, който е за реални клетки в мобилната мрежа на мобилния оператор. И по този начин се получи гафа с известяването. Обясненията са, че в връзка с натрупана умора просто не е успял да не внимава без да иска от невнимание. Служителят ще бъде глобен, а след като тревогата отмина, ситуацията с съобщенията предизвика вълна от хумористични коментари в социалните мрежи. Тестването на системата реално ще започне на 7 ноември, първо в Габрово, а след това поетапно във всички останали градове в страната до 29 ноември, а този понеделник системата ще бъде официално представена. Ивелина Драгнева, благодарим ти. А в Гърция системата за оповестяване на гражданите работи успешно вече няколко години и разпраща съобщения с информация за непосредствена заплаха и инструкции за самозащита. Подробностите сега от кореспондента ни Светлана Склирис. Добър вечер. През януари 2020 година, след модернизация на системата за спешна помощ в Гърция, беше инсталирана системата за предупреждение на граждани 112, която чрез текстово съобщение цели да предупреди и инструктира населението за извънредна ситуация. Такова съобщение може да получи всеки абонат, който се намира в определена област на страната и е включил в настройките на телефона си възможността да приема тези известия. GR Alert информира за рискове като наводнения, пожар, бури, екстремни температури, свлачища и други опасни ситуации. Понякога стават и грешки, които са свързани с човешки фактор, а именно жителите на населени места, в които не са в опасност, получават съобщение по грешка заради сбъркан пощенски код. Като цяло, системата за известяване беше един от начините за информиране на граждани и туристи по време на пандемията от коронавирус, както и при екстремните климатични явления, на които станахме свидетели през последните месеци, и даде добър резултат за минимизиране на риска. Благодаря на кореспондента ни в Гърция Светлана Склирис. 36-мата български граждани и техните семейства, които бяха изведени от ивицата газа, вече са в Кайро. Те излязоха от блокираната територия с първата група, на която беше позволено да мине през граничния пункт Египет Рафа. Подробности за съдбата им и в безопасност ли са те, питаме Владислава Тричкова. Добър вечер, Влади. Добър вечер. Ние днес успяхме да се свържем с част от българските граждани, които вече са на безопасна територия. Това се случи изключително трудно. Палестинските им карти за телефони не работят в Египет, а те имаха интернет буквално в рамките на минути през целия ден. Това, което успяхме да разберем, е, че са пристигнали в Кайро около 4 часа тази сутрин. Били са настанени в няколко различни хотела и апартамента в египетската столица. Знаем и, че в момента на територията на ивицата газа остава един български гражданин. Това, което разбрахме, че той е лекар, работи в болница там и самият той е отказал да тръгне на път, като пред останалите е казал, че иска да остане, за да помага на ранените в болницата. Членовете на неговото семейство обаче са сред групата, която вече е в Египет. Но разказ от първо лице за пътя от газа до Египета и какво следва от тук нататък, пред BTV сега. Аля, бременната му в 8-я месец, съпруга и 4-годишната сийка пристигат на границата с Египет в 7 сутринта. Имаше ли преди тебе много хора на опашката? Около 500. Около 500?
около 500. Бързо ли мина границата? Чака много, до 7:30 вечерта. Изоставят дом, приятели и роднини. Багаж нямат, но знаят, че трябва да поемат на път. И заради роденото, и заради все още нероденото им дете. А разликата усещат още с преминаването на египетска земя. Няма бомби, има ток, има вода, има храна, има всичко. Свързваме се и с Ашар. Тя и близначката и Самър са родени в България, но едва 4 годишни напускат страната ни и заминават за Газа. Майка ми е българка, баща ми е турчин. Вече и двете не говорят български. Сестрите са женени за двама братя. Имат общо 4 деца, най-малкото на 3 месеца, най-голямото на 7 години. Hello. Yes. Hello. Сега опитват да стигнат до България, където живее майката на сестрите. Тръгнахме с колата ни, прекосихме пътя до Газа, но беше много опасно, бяхме изплашени. На границата чакат с часове, а от другата страна вече ги очакват представители на българското посолство в Кайро. Сега сме в Кайро, в един апартамент близо до българското посолство. Консулът казал ли ви е кога и как ще пътувате? Не, каза ни, че ще ни даде един ден да си починем и после ще говорим. Близначките казват, че не знаят как ще продължи живота им. Не знаят какво ще работят у нас, но и не са сигурни дали някога ще могат да се върнат в Газа. Не знаем дали един ден изобщо ще имаме дом. А Аля знае, детето му трябва да се роди на мирна земя. Там няма живот. Няма. Кога Сашар, Самър, Аля и семействата им ще пристигнат у нас и те самите все още не знаят. И информация, която получихме буквално преди няколко минути, вече има яснота кога българските граждани и техните семейства ще се приберат тук. Те ще бъдат разделени на групи, а дадени са им самолетни билети, ще се върнат с граждански полети, като се очаква първите да кацанат още утре сутринта. А и към този момент официална информация днес от Министерството на външните работи по тази тема не ни е дадена. Благодаря Владислава Тричкова за изведените от района на войната наши сънародници. На фона на евакуацията от Газа и критиките срещу Израел заради ударите по цивилни цели, израелската армия продължава сухопътната си операция в северната част на ивицата. Цели на нападенията са подземни скривалища и тунели на Хамас в селищата Бейт Ханун, Бейт Лахия и в беженския лагер Джабалия. От началото на контраоперацията срещу Хамас са поразени над 12 000 цели в палестинската територия, включително и в беженския лагер Хан Юнис в южната част на ивицата. Израелското командване обяви, че напредва бавно към град Газа, но среща ужесточена съпротива. Сраженията в предградията на град Газа се водят къща за къща. Хамас и ислямски джихад атакуват израелските танкове от засада от тайни тунели, както и с дронове от въздуха. При бомбардировка срещу позиции на Хамас в бежанския лагер Бурейш, южно от град Газа, са загинали 15 цивилни спасители. Израелското командване съобщи, че броят на заложниците е по-голям от обявения до сега. 242 семейства имат близки в плен. Повтарям, 242. Наша първостепенна национална задача е да ги върнем у дома. До края на деня се очаква 600 чужденци и палестинци с двойно гражданство да напуснат ивицата Газа през граничния пункт Рафа. Евакуираните ранени палестинци вече са настанени в египетски болници. Тук съм с моя брат. Той помагаше на деца при една бомбардировка и израелска ракета откъсна крака му. 16 от общо 35 болници в ивицата Газа вече не могат да работят поради липсата на гориво. Израел и няколко европейски държави обсъждат възможността за изпращане на военни кораби болници в Газа за лечение на ранените. Сега към драстичното поскъпване на природния газ. След като цената на синьото гориво скочи с 36% от 1 ноември и мегават час вече струва над 82 лева, поглеждаме как се променяше тя през последната година. Справка за изминалите месеци показва, че е по-висок от сегашната цена. Имахме през април 98 лева и 16 стотинки. Рекордът за 2023 обаче беше през януари над 179 лева за мегават час. През ноември миналата година синото гориво струваше 123 лева за мегават час. Как домакинствата и бизнеса приемат сегашното повишение? Репортаж на Николета Хаджийска и Даня Танасова.
Над 10 години жилището на Мария Желещева е екзифицирано. Ползва газ и в домакинството и за отопление, а най-високата месечна сметка е 140 лева. Голямо удобство. Топлата вода не свършва, цялото жилище е топло. 140-150 за жилище, ето при мен всичко е отворено. Жилището е около 55 квадратни метра. Въпреки увеличението, Мария ще продължи да се отоплява на газ. Мисля, че няма да имам проблем. Аз съм пенсионер. Работя на 4 часа. Ако е бил 140, ще стане 180, да речем. Не е проблем. И докато от енергийния регулатор посочват, че регулираната цена за ноември е над 10 на 100 по-ниска от цената на европейските газови пазари за същия месец, бизнесът признава, че трудно ще се справи с поскъпването. Цели сектори, в които консумацията на природен газ е значителна, ще бъдат сериозно засегнати. Поръчките през ноември и през октомври започнаха да спадат. Това, че ще се вдигне цената на природния газ, ще ни затрудни още повече, тъй като такова поскъпване няма как да бъде калкулирано в цената на нашата продукция. Причината за по-високата цена според енергийния регулатор е увеличението на стойностите на природния газ на международната борса. Експертите у нас не очакват нови шокови цени като рекорда от септември 2022, когато премина 350 лева за мегаватт час. И на базата на войната в Украина оттам се получиха, Европа не беше подготвена, докато сега нещата въобще не стоят така. Европейския съюз направи един търг, при който участваха над 15 държави. Отделно ЕНИ подписа много сериозен договор с Катар, Тотал подписа, така че Европа вече е готова. Няма да се стигне до тия цени, би трябвало и да паднат. За BTV новините Николета Хаджийска. Здравното министерство спря износа на инсулин и други лекарства. Новината дойде след като пациенти с диабет поискаха мярката да се предприеме. Според данните в отворено писмо, 150 000 души се нуждаят от инсулин. Около 40 000 от тях са с диабет тип 1 и 110 000 с тип 2. Още по темата сега от Кристина Налбантов. Добър вечер, Криси. Здравейте! От днес, освен износът на инсулин и негови аналози, се спира и изнасянето на други лекарства, които понижават кръвната захар. В забранителния списък попадат и детски антибиотици. Ограничението ще е в сила до 31 декември. От Асоциацията за развитие на паралелната търговия с лекарства реагираха и заявиха, че недостига на инсулин е глобален проблем и няма как износът му от България да е причина за него. Но в аптеките и в момента отчитат, че продължават да липсват редица лекарства, сред които и инсулин. 185 души, малки и големи, се обръщат към институциите с едно искане. Износът на инсулин да спре. Инициатор е Илица. Синът ти е с диабет от 3 годишен. Имам усещането, че за всички отговорни институции ние сме само някакви статистика, членове алинеи и реално те не си дават сметка, че за всички тия цифри и документи и закони, които приемат, стоят хора с човешки съдби. Богомило вече е на 11. От 2015 година периодично има липса на инсулин. Аз имам някакви запаси генерирани, защото се притеснявам, че в нашата държава този въпрос не е категорично уреден. Заради това вчера председателят на Здравната комисия в парламента Костадин Ангелов поиска износът на инсулин да спре. По-рано днес и Делян Пеевски от ДПС поиска същото. И преди час Здравното министерство наложи мярката. Основната цел на настоящата заповед е да бъдат обезпечени нуждите на българските пациенти и да бъде преодоляна липсата или недостига на жизнено важни лекарствени продукти. В момента липсват 4 вида инсулин, казват фармацевти. Наистина за някой реекспорта е причината. Електронните рецепти няма как да повлияят дефицита на антидиабетните лекарства. По принцип те повече се предписват по здравна каса. От Здравното министерство отчитат, че някои предписани медикаменти не са отпуснати нито веднъж, което може да говори за недостиг. А днес Лекарския съюз отново поиска хартията да се върне. Лекарите изписваха на хартия, но не се знаеше аптеката какво прави и какво отпуска. Ние смятаме, че не е нужно да удрят с чука по главата лекарите, да прикрият своето безсилие при контрол върху лекарство разпространението. До сега не е имало контрол при предписването. И какъв контрол може да има, когато е хартия на рецепта, която се изхвърля след няколко дена? Предстои среща между здравния министър и съсловните организации на лекарите и фармацевтите.
Правителството умножава усилията си за гарантиране на честността на изборите на втория тур. Това заяви премиерът Денков в обращение, изпратено до медиите. Преди минути в него той коментира броя на сигналите за изборни нарушения. Рекорден брой са сигналите, които постъпиха в Министерството на вътрешните работи по време на предизборната кампания, в деня на вота и в дните след това. Повече от половината от всички сигнали, 1115, са за купуване на гласове. А вече е факт и още една ключова стъпка на правителството за гарантиране на честното и коректно отчитане на изборните резултати. А именно удостоверяването на машините за гласуване на балотажа. Докладът с удостоверяването вече е изпратен в Централната избирателна комисия. Това е изключително важно, за да не повторим печалния резултат с около 500 000 невалидни гласа от първия тур. До края на месеца започва изграждането на метрото до столичния квартал Слатина. Строежът там се очаква да продължи 4 години. Виждате на картата, участъкът е дълъг 6 км и обхваща 6 метростанции от Цариградско шосе през Слатина до квартал Геомилев. Очакванията са до пролета на 2027 година метрото да е готово. По данни на метрополитена, новите 6 станции ще се използват от над 100 000 души. На този фон продължава строежът на трите станции между кварталите Левски и Хаджи Димитър. Има ли забавяне, провери Габриела Кирмечиска. Така изглежда метростанция стадион Георги Аспарухов година след началото на строежа. Тунелът тук вече е на 50% готов. Това тук, например, е входът на метростанцията, като в това помещение ще бъдат поставени и касите. Метростанцията на Герена, която има специална архитектура, насочена към привържениците на Левски. Това си е тяхната метростанция. Както виждате, вече доста напред на обекта. 38% е изпълнението средно на цялата отсечка. Очакванията – 45 000 души да използват станциите между Хаджи Димитър и Левски, като те ще са готови през 2025 година. Някъде има малко изпреварване на графика, някъде малко изстане, разликата е 2-3%, което е нормално за такъв тип строителство, понеже условията на тунели тук са много тежки, много подземни води има и тук, например, предстои да се изгради отдолу, както виждате в момента, тук е изградено само горното ниво. А по данни на общината, вече са подготвени и плановете за разширение на метрото в Люлин, както и Симеоновско шосе. За BTV новините, Габриела Керамечийска. Национален форум за медийна грамотност се проведе в Университета за национално и световно стопанство. По време на събитието беше представена рубриката на BTV предаването 120 минути срещу дезинформацията, проверка на фактите с автор Росен Цветков. В нея на фокус са фалшивите новини в онлайн пространството, неистинните твърдения и конспиративните теории. Дезинформацията и фалшивите новини в днешно време до толкова са набрали сила и ни ограждат от всякъде, че до толкова могат да ни объркат, че да загубим пътя към истината. Затова в BTV с рубриката «Провери фактите» се опитваме да се борим срещу всичко това активно. Призоваваме зрителите да бъдат и те активни и да ни изпращат сигнали, така че да бъдем полезни на тях в тази мисия. Шампионът ни на боксовия ринг и бивш национал Нено Нанов се нуждае от нов бъбрек и от скъпоструваща трансплантация, която може да бъде извършена в чужбина. Намерен е и донор. Калян Кюкчиев и Борислав Маворов ни срещат с Нено, докато той е на диализа, а дарителската сметка може да откриете на сайта btvsport.bg. В Норвегия припаднах и там. На бързяван часа припрях. Работихме там. Правихме къщи дървени такива. Съни приятели. Припаднах, те ми помогнаха момчета. Там направихме изследване, но спръха ми бъбриците, ето на хемодиализ. Три пъти в седмицата идвам. Има моменти, не се чувствам добре въобще. Отпаднал. Нямам сили да стискам ръцете. По-добре и няма как да чувстваш това. Хемодиализа е само да изкарат те чувствата от нас. Това ни е филтъра, бъбрика до мене. В национален отбор ни даваха хапчета без блистери в една чашка и във вид на витамини. Но какви с витамини си, какво само доктора знаеш. И ни задължаха да ги пиеме пред тях. Притеснявах се, ама ни задължаха да ги пиеме пред тях. В стата на доктора. Взима чашата, гълташ и това е.
Като се правиш неинтересен, другия чака отвънка. Веднага те сменя на фанатона отгоре. И след този изов за помощ, нещо любопитно, легендарната британска група Beatles пусна песен, създадена с помощта на изкуствен интелект. Песента се казва Now and Then. Написана е и е изпят от Джон Ленън в края на 70-те години, а по-късно разработен от Пол Маккартни и Ринго Стар и Джордж Харисън. След смъртта на Ленън те записват нови части и завършват грубо Now and Then. Групата обаче не издава песента заради проблеми с извличането на вокалите и пианото на Ленън поради ограничената технология по това време. Парчето, което излиза днес, е с вокал и акомпанимент на пиано от Ленън, извлечени от оригиналния запис с помощта на изкуствения интелект. Днес излезе и видеоклип към песента с непоказвани кадри на музикантите. Продължаваме след малко. Останете с нас.